сте с неделното шоу. С вицовете на Станислав и с другите. Питам на кой е царя на животите. Лъвът. Не е царя на животите лъвът. Просета. Защо ли? Защото докато не би предложил муфта скара, просета се остава още цар на животите. Лута. Ей, сега аз ще ти разкажа един виц. Една жена си сведела бельото според настроението. А днеска няма настроение. Значи, че няма и бельо. Добре. Да преминем до следващата смешка с Станислав. Знаете ли, че ако е хубаво времето, жената си съблича гащите. Ако не е хубаво, не си съблича, защото после и панталоните ти. Нищо не разбрах, човек. Ето, сега ще ти кажа нещо. На канибал му се родил син. Съседът му казва: ще черпиш? И той казва: а не, ще си го ям сам. Той ще се изяде сина, нали все пак е канибал. Ето една канибалска мъдрост за теб. Компютърът никога няма да замени човекът. Да ти кажа нещо. Да поумнеш. Ако един мъж... Човек, събараш къщата, много си дебел. Издаси се. Добре, Станка, кажи ли нещо? Мале, колко си грозен, мале. Ако жена ми е тук, ще ти кажа някакъв вид. Че си гей. Грей ли? Ти си гей, бе. Добре, сега мога да кажа, че си един... Да кажа, че ти си един шибан, педорас, окей, Иллюминати, XD. Човече. Откъде се пуска камерата? Не знам. Е, сега. Давай, не показвай среден пръст на публиката, бе. Ще ни дадат палци надолу, а ние не искаме това. Добре, бе, децата ще ми дой жена, че ти разкажете. А мен ще ме преластина. Моля. Ей, сега ще ти кажа едно нещо. Да знаеш, че всички, които са толкова тъпи, че качват най-тъпите клипове и даже им харесва да й дават палци надолу, а хейтерите, значи, са и майки, значи, а те се хранят с палци надолу. И това значи, че хейтерите ги хранят. Да, по телевизията, ето. Бе, тъкмо се съвърна от туалетната. Дай, кажи ни една смешка или каквото и да било. Без такива! Без средни пръсти. Запомни. Ти показваш на публиката това. Майка. Хубаво нещо. Ама ти го казваш на публиката, запомни. Ай, без средни пръсти. Говори се обожедар. Ето го той, който съменима. Съменима. Както и да е, кажи ни една смешка. Хайде без средни пръсти и обиди. Щупи се къщата. Ето. Уоу. Мале, как си изпуснах камерата, направо не е за вярване. Как ще го правим, майсторе? Е така. Ти сериозно ли? Сериозно. Добре. Го правя тогава, е. Ето как Станка поправя къща. Я да видя. Моля. Да, наистина си майстор. Добра работа. Колко кити искаш? 2000. Ти една стотинка. Ти една стотинка. Една стотинка е равна на 1000. Запомни. Кога седиш така, бе? Препариран. Препариран. Ти да препарирам, бе. Изгони тук къщата, че дурки къщата. Ще ти децата. Моля? Ще ти Не. Без си смета, да, бе. Добре, стига. Това беше от шоуто на Стан. Това беше от неделното шоу. Както винаги даваме го само в неделя. И така. Чакайте, има реклама. Моля? Може да си купите билет за Париж. Тайкондо или пък
Я ми дай това нещо за ма. Дай ми го за им. Това е шофьорска книжка, бе. Ало, от кога шофираш, бе? Не си ми казвал. Даже си загубил урока, изтекла ти е книжката. Лоу, къв нуб си само. Новата книжка, бе, погледни. Добре, това беше с неделното шоу и чао! Кажи чао! Чао!